втория ретро-парад в Дупница събра на площад Свобода почитатели на стари автомобили. Десетките ретро-возила се превърнаха в истинска атракция за дупничани и гостите на града дошли да станат част от парада на старата техника. Показани бяха различни марки и модели коли от различни държави – американски, руски и автомобили от Европа. За почитателите на мотоциклети също бе помислено. Любителите на класика имаха възможността да разгледат и да се снимат с уникалните коли. И тази година имаше представяне на всяко едно от возилата, взели участие в ретропарада. Собствениците на всеки автомобил представиха с по няколко думи своето возило. Любен Хаджи Костов от автомобилен ретроклуб Авангард София бе дошъл с две американски коли – Крайслер и Буик. В колекцията си в момента той има 20 коли, всичките движещи се. Освен, че колекционира всеки автомобил, той реставрира лично. Казва, че тази страст му е порождение. Моят дядо някога е един от първите вносители на автомобили в България. Всичко това е документирано в историята, в българската история. Баща ми е бив състезател, суатаджия и така нататък, че на мен това ми е в кръвта от много отдавна. Нека сега да ни разкажете за двете коли. Те са много атрактивни, така на първа редица тук, пред общината. Значи колата, леки автомобил Крайслер, го имам от детинство буквално. Някога той е внесен по поръчка за един главния редактор на вестник Зора. И в последствие ние сме го придобили през 60-та година от негови наследници. И всъщност до 82-та година тази кола се ползваше като семейна. След това за известно време беше спряна. Като в този вид я направих през 98-99 години, я реставрирах и от тогава в този вид. Старите руски автомобили също предизвикаха интерес сред дошлите. Лъчезар Лазаров ни представи един такъв от 1977 година. Той също реставрира автомобили, разполага с около 20, предимно руски и италиански. Автомобила го притежавам от 2 години и половина. Закупил съм го от Троян, от първи собственик, който грижливо е пазил. Реставрирал съм я частично. Запорожец е един масов автомобил за времето, който вече почти ги няма нито в движение, дори като колекционерска стойност не ги ценят хората, защото се присмиват малко на този вид автомобил. Вие колко коли имате всъщност? И приблизително около 20, които 3-4 са в движение, другите са в процес на реставрация, от които десетина са от този модел Запорожка и от по-стария. Тоест ориентирани така по-руски, към по-руските автомобили? Руски и италиански. Вие, значи, се занимавате също активно не само с колекциониране, но и с реставрация на тези коли? Да, предимно аз и ги реставрирам. А как започнахте? Това като страст ли, като хобби или не? Винаги съм харесвал малките малолитражни автомобили. Така този модел и предишния на Запорожец ме впечатлиха и оттам човек се запалва с една кола, почва да гледа за друга. И тази година за участниците в ретро парада бяха предвидени награди в различни категории в зависимост от годините на производство на автомобилите. Бяха връчени призове. Сред тях на спонсорите, на кмета и на организаторите. А за доброто настроение на участниците и гостите се погрижиха младите таланти от вокален състав Art Pop. Събитието бе под патронажа на кмета на община Дупница, инженер Методи Чимев. Организаторите от автомобилен ретро клуб Авангард София дадоха заявка ретро парада в Дупница да стане традиция.